Здравейте хора, аз съм Боинг, а това там е Evil Site, който строи грузоти. Да, здравей. И това е клип за команда Scoreboard, която ще ви обясня от край до край, както вече направих веднъж, обаче не се бях включил микрофона и перфе. Но нека започнем отново. Така, това е команда Scoreboard, така се изписва. И като цъкнем Tab, виждаме, че има три опции: Objectives, Players, Team. Започваме с Objectives. Вътре отново цъкаме Tab, след Objectives има 4 опции: List, Add, Remove и Set Display. Ако цъкна List, ми показва всички обективи, които имам в момента, които са Kills, Money и Health. Показва и как се дисплейват и така. Сега ще добавим един. Всъщност ще махна Kills. Така, и сега ще го направя. Така, Scoreboard, Objectives, Add. Почитаваме Kills. След това имаме 5 опции. Едната е Player Kill Count, която това брои колко пъти сте убили даден човек. Не даден човек, колко пъти сте убили играч. Втората е Total Kill Count, която определя там всеки път, като се килне моб или играч, тогава отбелязва точка. Следващото, не следващото ще го пропусна, така следващото е Health, което, нали, смята Health-а. И след малко ще ви покажа и това, защото много хора ме питаха за него. И последното е Deadcount, което смята умиранията. От това посредата Dummy, то се ползва само с командни блокове. И де факто то може да се използва за някакъв тип валута, която нито килове, нито нищо ни е... Оф, на английски сещам думите на български. Не. Я афектира. Affects. Как беше? На български бързо, както и да е. Така, и това ще е Player Kill Count и след това отново пишете Kills. Или начин, по който се показва. И това много бързо. Добре, сега ще си дам един диамантен меч. А да, първо Scoreboard, Objectives и сега Set Display. Сега имам три опции: List, Sidebar и Below Name. List ще го покажа в менюто на таба, което се цъква, където са играчите с сини жълти цифрички, ще го видите сега. Sidebar го показва отдясно по средата на екрана и него ще видите след малко, и Below Name ще видите, то е под името. Така, Set Display, List, Kills. Да, това е. И виждате, като цъкна таб, и двамата имаме по 0 кила. Сега ще си махнем гейм мода. Дай да те убия, че имате. Не си гейм мода. Не, няма смисъл, аз ще убия. Е, няма. Стой така. А, покук, ааа. Добре. Аз пуснах кип инвентори, така че. Окей. Къде съм? Да. Да, и сега виждате, че Evil има един кил. И отдясно също има един кил. Това е отдясно пострадата. Това е Money. Money е с... Това с Total Kill Count, т.е. килове и на плеери, и на мобове ще се смятат там. А това на таба е само на плеери. Ето сега ще ви покажа с това пресе. Пресе. Така, виждате, че ми се качи... качиха ми се точките за Money с едно, защото бих имал пресе. Така, следващото е Players, което ще демонстрираме ето тук. Това е направено да работи с Objective Money и така ще задам едно. И виждате, че станаха две. Ще задам още едно, 3, 4, 5 и така нататък. Това е командата Scoreboard Players Add и на най-близки играч за Objective Money, пари, едно добавя. Това изважда едно, ето виждате 4, 3, така. Това е с Remove и по същия начин Nearest Player Money 1. Така, това тук ресетва всичките ми точки, не само за съответния обжектив, тук няма мани, а абсолютно всичките. Ето сега, Evil сега трябва да убива. Не. Оф, просто слез. Няма да ти заминат айтемите. А, добре, нямам. Не съм... Готов. Да. И вече аз имам един кил горе и сега ако... Ако ресетна, виждате, че киловете ми станаха 0 и парите също 0. Така, това е, мисля, за Players, да видим. Да, също има и Set, примерно Set за, на мен ще сетна на Money 192. Ето имам 192 брой.
Сега пак ще ги ресетна. Така. И... друго има ли? Ти ще кажеш. Set, reset, list. Еми, list показва играчите, които в момента биват следени от скорборда. Меме няма, защото се ресетнах. Ето сега ще ми има след като убия... убия... какво ще убия? Ще убия на пили. Кошка по-скоро. Добре, тя е мъртва. И сега ако дам лист и меме има. Съм известен. И сестрата на Еви излиза. И той спря разговора, за да се говори с нея. Но, но добре. Така, и идва най-готината част, за която Еви ми трябва тук. Кажи. Че наистина сестра ми излиза. Е, чух. Сори. Така, и това е частта с отборите. Така, тук има най-много опции. Първата е Teams Add. И тук след Add просто се пише името, да решим маса да седа. Така, другото е Remove, което... Това е името на отбора, нали? Не. Това следващото е Remove, което премахва съответен тим, нали, Remove и името на тима. Следващото е Join. И изписвате тима и ако оставите само Join Team, нали, съответното име, ще джойните вие. Ако напишете след това име, ще джойне и съответния човек. Да, и никому се усетя в зелено. След малко обяснявам защо. Така. Сега какво трябва да направя? Да. Тъй. След това е лив, което левва съответен човек. Ето сайт левна и вече никому е зелен, както виждам. Не е зелен, грешка. Така. И идва, нали, тук е лист, което показва всеки тим и който колко играча има. Идва най-якото, което е option. Така. Option, Team 1. Искам три опции. Color, Friendly Fire и See Friendly Invisibles. Ще почнем с Color. След Color имаме много различни цветове. Ще изберем Dark Red. И ще... Еви, ще джойнеш ли в това или аз да джойна? Джойни ме ти, че има да ми обясняш как беше командата 100 години. Вижте, на Еви уника му е тъмночервен. Моят също би трябвало... А, не, аз не съм джойнал. То, и моят вече е червен. Еви, виждаш ли ме, че съм червен? Да. Да, аз съм червен. Това е... Не си ти червен, само името ти. Не си ти червен, само име. Да. Добре. Добре, и това е първата опция. Втората опция е... за Friendly Fire. И това ще го изключим на... ще го сложим на False. И сега е вил, ако... нали, все пак се сетнеш на Game от 0. Аз ли да се сетна? Готово. Добре, просто му удри. Е, ти не... виждате, удряме се. Ти си... Да, и аз му бия критикали. И двамата сме на Game от 0, но... понеже сме от един тим и съм изключил Friendly Fire по-скоро. Приятелски огън. Огън. Еми, така се е. Де факто. Буквално. Да. Така. Нека да спусна обратно на Game Mode. И последната функция, по която предния път не заработи, беше за See Friendly Invisibles. True. Я, Еви, ла да пробваме все пак, бе. Айде, да, и за да почнем, кай кажи, като си готов да идвам. Не знам, Game Mode може да не е опция. Така, ела тук. Стой. Бум. Ти виждаш ли ме? Не. Ясно те виждам и не разбирам защо това не работи. И на False не работи. Нали? Не знам, нещо трябва да е включено ли? Дали Friendly Fire трябва да е нещо? И аз не зная. Не, ти нищо не знаеш. Не. Не виждам никаква причина да не работи. Добре, и това са по самите команди, след това идва и това само да изпи едно мляко. Ей, изпи едно мляко. Сега. За да се виждаш. Да, бе, сега. Така. И това са опции към командите блокове. Първата е тази с Steam. Тя ще отбележи само дома. Тук има една удивителна, която
предния клип остана. И да. И когато има близо човек, който е от Team 1, ще светне, т.е. в радиус от 3 блока. А когато няма, няма да светва. Ще да даде сигнал, искаш да кажеш. Аз покавам с лампата. А, добре, да. Извиня. И за да работи това, нали, трябва от съответния команден блок да излиза компираторче. Ние до сега работим. Сега не работи. Ява тук с малко. А, това е добро. Нейо! Нейо! Нейо, спечелих Нейо! Кучи си. Да, и това е Team равно на Team 1. Така, и има някаква опция да сложи удивително преди Team-а, която ще засича хората, ще праща сигнал, когато много има хора, които не са от този Team. Обаче това нещо не проработи. Но вижте, ако искаш... че мен не ме засича де-факто, след като съм тука. А, чай. Мене ме засича, защото аз съм от отбора, явно. М? Сигурно, защото аз ми нахасвам от отбора. Той аз съм от отбора, обаче. Я иди пак. Ха. Да. Ха! Ти не си от отбора, аз съм. Не, идва... Вцъкни таб го пак такъв. Е, мен ми показва от дясно. Е, сега и ти си от отбора. Не ги гледа от дясно, виж таба. Е, съкит, не знам. Много ми интересно защо това работи. Динербон, вишни клипа и си оправи играта. Да, може би или нещо аз направя вярно. Добре, другата опция ето това, score down a money и score down a money down a mint. Това не е money, там трябва да е името на съответния ти, на обжектива. И мое money. И така, и това, това са, какво беше видео? Променливи, да. Uh-huh. Първата променлива е равна на 40. Score down money, това е максимума, който можете, т.е. да, и другото е score down money, down min, което е минимума, т.е. ако тук имаше не 40, а 35 да речем, между нива 35 и 40 щеш да даде диамантен меч, което е 276. И, нали, в момента съм едно, не ми дава нищо. Да, си идиот. Имаш бързина и топанар. Сега ще си сетна... Не, трябва да е на money. Мене ще сетна 40. Ще дойда тук, ще имам диамантен меч и... И, нали, сега ще си какво ще имам прави с него. Нати диамантен меч. Лефна, лефна от стола. Да, и ще го травмирам. Аре бе, аре бе. Аре бе. Е, то ти си геймър, бе. Да. То ти си прескачаш. Аз някакво аз струм. Ева съм, ева тук. Къде? Хвани ме, бе. Къде си, бе? Цигър. Чай малко, аз как... Кажи ми как оцелих точно центъра на това, бе. Е, лук. Аз съм, бъде, шанер. Сега го прави, боклик. Чао, чао. Да, и това беше от мен, аз бях Боинг. Скоро ще снимам и Navalcraft, най-вероятно. Казва се, аз съм Боинг, ти още си Боинг, а не аз бях. Аз бях Боинг в този клип, моят следващия се пише ортодокс, от тези знаеш. Да. Така, това беше Evil Side, оня гейт там, който току-що му смъкна хелта. Аз показах това с хелта, всъщност е. Леле, аз не показах това с хелта, изчакайте сега. Да. Верно ли бе? Пропуснах това схемата, добре, така. Как ще го пропуснеш от началото, тапанар? Да, Scoreboard. Знам. Objectives. Add. Health. След това тук цъкаме на health и отново health. Вече има такъв абсолютно същия. Да. И затова няма показвам. И след това давате Scoreboard. Set display. Objectives, да, set display. Set display, below name, под името и health, което вече е дисплейнато. И виждате health-а, неговия в момента е пълен на 20. Значи не е 10, а е 20, половин сърце отговаря на една цифричка. Кажи как се смъква. Той сега взе, му взех 3 сърца и половина, нали? Да. И сега го убих. Да, съжалявам, че пропусна това. И това беше всичко от мен. Аз съм Boing, това е Evil Sight, това е Evil Sight. Пустете ми профил. Реших да му направя една малка рекламка, да, пустете му профил на момчето. На... Все пак сега започвам с клиповете. Кръкото бе, искам малко помощ. Искам малко да усети известност. Но как абе, тая лампа не светка, бе.
и умри. И довиждане хора, това беше.